Казвам се Евелина Иванова и съм директор на Исторически музей в град Свищов. А мястото, в което се намираме, е родната къща на нашия писател хуморист Алеко Константинов. Тази къща е строена от бащата на Алеко Константинов още през 1861 година в виенски стил и самата къща прилича на един малък дворец. Най-интересното, което буди интереса в нашите посетители, е сърцето на Алеко Константинов. Другото, което привлича посетителите, е самата уредба на тази стара градска къща. В нея може да видите императорската стая, в която е отсядал лично император Александър II. Стаята с пианото, където е изложено пианото, на което са свирили сестрите на Алеко Константинов. Рождената стая, в която се намира люлката, в която са гледани всички деца на семейството. В нашия музей може да бъдат видяни първите издания на Байгано и до Чикаго и назад и снимки от местата, които Алеко Константинов е посетил. Той е известен с това, че е основател на организираното туристическо движение в България. Аз съм отец Христо, единен съм на Стара Покров Богородичен от Великотърновската епархия. Тук съм 14-та година вече в този манастир, който е основан 14-ти век от един грък от Солун. В манастира има чудотворна икона, която миряните са потвърдили нейното чудотворно действие. И по тази причина до ден днешен идват хора от цяла България, дори от Гърция, от Румъния, за да се молят за здраве и спасение. Това е един кладенец. Може би още 2-3 хиляди години преди раждането на Христа е било тук тракийско светилище. То е 5 метра диаметър, 20 метра дълбок. Водата е много, с много добри качества питейни. И да знаете, Бог помага на тези, които вярват. Който не вярва, дали на сила може да вземеш, но не и да дадеш. Свищов е един академичен град. Имаме си своите дадености, имаме своите архитектурни паметници с национално значение, със световно значение. Та един град, който има най-много църкви. Град Свищов наброява някъде около 27 000 жители. С населените места сме около 42 000. Изключително добро разбирателство между етносите, няма напрежение. Гордостта на Свищов това, че от тук изгря свободата. Тук беше първият град, който е усетил глътката свобода. Първото гражданско управление, градът на първите неща в България, той е бил, е и ще бъде. Да направим нещо, което да остане за бъдещите поколения. Ако дойде края на света, пожелавам нашата хубава страна, от нея отново да се възроди земята. Да бъде вечна, необятна със своите красоти и всички да я носим в сърцето си. We'll be right back.
Поддържането на културните традиции и автентичния дух на хората в всяка една община е може би едно от най-важни неща, които всеки един градоначалник трябва да поддържа. Ние имаме два много добри празника. Един е Международния фолклорен фестивал Малишево пее и танцува, който правим за 16-та поредна година, където всяка година има повече от 3500-4000 участника от всякъде. Включително от Западна Европа. Община Струмяни попада в Пиринската фолклорна област с автентичните македонски песни, но това, което най-много впечатлява нашите чужестранни гости, са пъстрите народни носии. Тук е момента да подчертая, че най-старите народни носии, които ползват нашите самодейци, е от района на село Никудин, на територията на община Струмяни, носи на повече от 150 години, които все още използват нашите самодейци. Така че в един такъв фолклорен фестивал като Малишево пее и танцува, когато ти виждаш различен тип традиции, различен тип носи, танци, песни, това е нещо, което хората оценяват. Казвам се Ангел Филчев от Струмяни, от читалище Будител от Струмяни. Носиите, които носим мъжката група, е автентична и от Малешевието с три основни елемента. Елек, риза с шивици, украсена и потури. На времето нашите прабаби са шиели за техните деца, за да изглеждат по-красиви. Нашата група, която виждате, е женската група към ансамбъл Струма, село Струмяни, към читалище Будител.
носията, която сме облекли, е пъстра, красива и с орнаменти от огражденският край. Бродирано е всичко на ръка и отразява пъстротата и слънцето, което грее в нашия край. България за нас е слънце, любов, красота и обич. Повече вяра, повече вяра в себе си, повече разговори, да не се затваряме един в друг и наистина да оценяваме малките хубави неща, които се случват в този живот и най-вече да знаем, че силата е вътре във всеки един от нас и ако ние не си помогнем, няма кой да ни помогне. България е terra incognita, непозната, красива, чудесна. Кресна е организатор и домакин на най-значимото регионално събитие, развиващо таланти и любовта на младите хора към непресъхващите извори на автентичният фолклор. Повече от десетилетие гостоприемната сцена на детският фолклор и фестивал Веселяче дава възможност за изява на стотици деца и юноши, които черпят житейско вдъхновение от фолклорните традиции на нашия народ.
Казвам се Катя Евтимова и представлявам кметство Обзор. Имам честа да представя нашите празници на града, които тази година са в рамките на 4 дни. Гости на Обзор ще имат възможността и удоволствието да се насладят на богата програма, която сме организирали съвместно с нашето читалище тук в Обзор. Това имаме кулинарен щанд на нашия град и на съставни селища на община Несебър, които също са приготвили тяхния сия. Ще открием паметник, посветен на загиналите жители на Обзор, дали живота си по време на Първата световна война, на Балканската и на Междусъюзническата война. Празника на града, свързан е с нашия храм, който се казва Свети Йоан Предтеча. На 24 юни е рождението на този светец. Това е свързано и с нашия празник. Връзката на Еньов ден на празника на града е с нашия храм. И се празнува тук на центъра. Ще изпълним така прекрасни танци, песни и надявам се това да хареса на нашите гости. We'll be right back.